Днес ще направим при нашата пациентка две процедури. Едната е PRP за коса, а другата е PRF за нейното лице. Затова сме подбрали да използваме епруветките на Plasma Lab, които са сертифицирани и те са индивидуални. Епруветките изглежда по този начин. Самата епруветка е лазерно заточена от вътрешната страна с вакуум тейнере. Също така има сепариращ гел и антикоагулант. Това ни позволява сигурност на самата процедура, изолиране на средата от околната среда, т.е. няма да може да имаме някакво замърсяване на самата кръв и по този начин ние гарантираме сигурност и безопасност по време на провеждане на процедурата за пациента и за самият лекар. За PRF процедурата взимаме различната епруветка, която е по-различен. Тя е специално за PRF процедурата. Отваряме самият комплект, за да може да вземем самите епруветки. Всичко в тази среда е стерилно.